Софийското метро сред най-харесваните в Европа, показва проучване на международната компания за съхранение на багаж Баунс. Подземната ни железница е оценена с 7,6 точки от общо 10. Така тя се нарежда на второ място след първенеца Осло с 8 точки. На трето място е метрото в Атина. На базата на какво е направен анализът? Питаме Габриела Кереметчийска. Здравей! Здравейте! Броят на станциите, чистотата им, колко квартала обслужва и онлайн оценка на пътниците. Това са малка част от критериите в изследването. Оказва се, българското метро е по-харесвано от тези в Мадрид, Прага и Лондон. Какво обаче е мнението на тези, които всеки ден го използват? Яна Димова се придвижва основно с метро. Казва, че е по-бързо и по-чисто от останали обществен транспорт в града. Избягваме светофари, задръствания, чисто е. Аз съм много доволна. Единствената ми критика е, че първите метростанции не са пипвани, откакто са направени. Съркан от Турция също вижда плюсове и минуси. Влаковете идват често и това, което ме изненада, беше, че телефонът ми има обхват. В чужбина това е рядкост. Като негативна черта бих казал, има много стари станции. От години изглежда не са правени и трябва да се променят. Линия 4 е добре, но втората е доста стара. Над 450 хиляди души използват метрото всеки ден. Обхващаме най-големите квартали на София, но разбира се има още квартали необхванати. Има квартали, които имат потребност от развитие на метрото. В момента се строят 10 станции. По план ли върви изграждането? Трудно върви изграждането. Основната причина – многото подпочвени води. Само преди година при строежа на станция пропадна платно по булевард Владимир Вазов. Там вече е пробит тунел. Сега се борим в последната станция, която е на Левски Г. Там имаме проблем с много води, но и там полека-лека ги овладяват вече нещата и вървим към вътрешни конструкции. По данни на Метрополитен, проблеми с течове има в 3% от станциите. За BTV новините Габриела Кереметчийска.